Първото послание на апостол Павел към солунците, глава 1. Павел, Сила и Тимотей, до Солунската църква в Бога Отца и Господа Исуса Христа. Благодат и мир да бъде на вас. Всякога благодарим на Бога за всички ви и ви споменаваме в молитвите си, като си спомняме непрестанно пред нашия Бог и Отец вашата работа с вяра и труд, с любов и с твърда надежда в нашия Господ Исус Христос. Понеже знаем, възлюбени от Бога братя, че Той ви е избрал, защото нашето благовестване между вас не беше само с думи, но и с сила, с Святия Дух и с голяма увереност. Както и знаете, какви се показахме помежду ви заради вас, и вие станахте подражатели на нас и на Господа, като всред много скърби приехте Словото с радост, което е от Святия Дух. Така, щото станахте пример на всичките вярващи в Македония и в Ахая, защото не само се прогласи Господното Слово от вас в Македония и Ахая, но се разчу навсякъде и вашата вяра в Бога, така, щото няма нужда ние да казваме нещо за нея, защото сами те оповестяват за нас какъв достъп имахме при вас и как сте се обърнали от идолите към Бога, за да служите на жив и истинен Бог и да очаквате Неговия Син от небесата, същият Исус, когото възкраси от мъртвите, който ни избавя от идещия гняв.